Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Александър Стоев ни връща пак в историята на Формула 1, като търси оценка за престането на някои пилоти от миналото, които не са достигнали абсолютния връх, като Патрезе, Бергер, Уебър. Имаха ли те шанс на практика да постигнат нещо повече от това да свирят втори цигулк и съответно в Макларен, в Уилямс и в Ред Бул за Марк Уебър? Мисля си, че винаги в крайна сметка има добри възможности, особено за бързи, талантливи пилоти, като споменатите състезатели Патрезе, Бергер, Уебър, но те не винаги успяват да се възползват по най-добрия начин от тях, по една или по друга причина. Обикновено, в най-голяма степен, невъзможността да стигнеш до върха е свързана както с лош шанс, така и с, как да кажа, липса на достатъчно твърд характер, на достатъчно борбеност в добрия смисъл на тази дума, или пък, ако щете, в лошия смисъл на тази дума, нямат достатъчно твърдост да се борят за това да достигнат до самия връх, и тогава, когато не всичко се развива в тяхна полза, те просто не са достатъчно упорити, достатъчно категорични в търсенето на успеха. Значи, ако се върнем така към конкретните имена, Патрезе в огромната част от своята кариера, първо не беше в топ отбори, беше в добри отбори и беше един от пилотите с най-много състезания в историята на Формула 1. Кариерата му имаше пикове и спадове, и тогава, когато вече беше в най-силния автомобил от 1992 година, до него беше Найджел Месъл, който беше наистина изключителен точно в тази кола, който беше посветил целия свой живот, цялата цялото си съществуване на това да успее, и го направи. Колата беше много удобна за него, докато Патрезе още в предходните няколко години, според разказите на Патрик Хет, нали, техническия директор на Уилямс, не можеше добре да се адаптира, примерно, към някакви системи, като активното окачване, което беше решаваща за успеха. Дейман Хил беше много по-добър в тази работа с колата в сравнение с Патрезе. Патрезе беше по-класически тип пилот, добър пилот, безспорно, но не достатъчно добър специално и като бързина, за да стигне до световната титла. Освен това, той беше щастлив с това, което има. В крайна сметка, толкова години ти си във Формула 1, ти си в елита на автомобилния спорт, постигаш успехи, печелиш добри пари и това е напълно достатъчно за теб. Аз няма да забравя, с Жак Лафит преди много години си говорих, Лафит още коментираше за TF1, за френската телевизия, но от големите имена в френския автомобилен спорт, с чудесни победи, с възможности да спечели титлата при 81 година като пилот на Лижие. И той ми каза, но аз нямах чак такова желание да умра на пистата, за да стана световен шампион. Или просто за мен беше достатъчно, че живея в прекрасен апартамент в Париж, че карам във Формула 1, че всичко за мен е построено по начина, по който аз исках да живея. И това беше напълно достатъчно. При Бергер в някаква степен нещата стоят по съвършено същия начин. Бергер, може би от всички тези пилоти, за които сега си говорим, беше най-бързия пилот. Бергер притежаваше невероятна бързина. Но Бергер беше в сянката на Сена, в крайна сметка прекрасна бързина, но не чак тази, която имаше Артон. И той доста добре осъзна своята позиция в Макларен, своята позиция изобщо в Формула 1. Чувстваше се щастлив, успял и с резултатите, които постигаше като съотборник на Артон. Той нямаше в техните отношения по никакъв начин дори степен на напрежение, което има между Ботас и Хамилтън в момента. Дори до такава степен бяха изчистени взаимоотношенията между тях. Бергер беше един изключително усмихнат, прекрасен пилот в Формула 1. Страхотно чувство за хумор, от една друга епоха. Човек, който просто правеше това, което обича, и го правеше по възможно най-добрия начин. При Уебър нещата също
стоят до някъде като при Патрезе, до някъде като при Бергер. Уебер имаше своя шанс тогава, когато бяха забранени от духваните дифузиори, когато колата беше по-удобна за него, отколкото за Фетел. Но в крайна сметка и 2010 година, и 2011 година, 2010 още преди, нали, цялата тази технология да се развие, просто не успя да вземе максимум от ситуациите, в които попадаше. Защото 2010 година, за мен това беше огромният шанс за него, ако не беше катастрофата в Корея. Да, условията бяха ужасни, валеше, той излетя и така нататък. Водеше пред Фетел преди последното състезание в Абу Даби. Очакванията бяха, че отбора ще подкрепи него и така нататък. Но тук до някъде шанс, до някъде е... как да кажа, липса след това на адаптивност, нещо, което също е важно за това да стане световен шампион, защото той действително колата, която Ньюи построи, не беше удобна за него. Фетел беше супер бърз в нея, но Уебер не. Тогава, когато пак нещата се промениха, като затвориха правилата, пак беше в добра кондиция. След това постигна така върха в своята кариера, спечели титлата за издръжливост, спечели един фантастичен договор с Порше, чисто финансово осигури живота си. И до момента, в крайна сметка, си мисля, че се чувства доста добре. Даже, така, доколкото си спомням и разговорите с него, при него няма и никакъв елемент на неудовлетвореност от това, че не е станал световен шампион. В крайна сметка, световните шампиони не са толкова много. Самия факт, че си бил във Формула 1, че си направил кариера, и то съвсем не е лошо, защото и тази на Уебер беше една добра кариера. Сам по себе си един успех в живота за едно момче, което е тръгнало от Австралия, от просто една невъзможност да си мечтае дори да стигне до Формула 1. Прави го, постига добър резултат и човек, като прочете и биографията му, там няма една лоша дума, нито за Матешиц, нито за да не говорим за цялата подкрепа, която е получил от тях. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.